Един Маринет прави пълен запас. Роси Дюлека с подаръци. Благодаря, Маринет. Красиви празници. Мано и на теб, и на Надя. Честита и на Нино, и на Сабрина. Коледа! Искаш ли снимка? Маринет, Коледа е. Честита да е, Клоуи. Може ли да повториш? Не те чух. Честита да е, Клоуи. Клоуи, вече е Коледа. Честита да е, Маринет. Не ми се пее в дует. Честита да е на вас. Бодигардът на Ейдриан. Подаръкът. Сега се връщам. Не мога да повярвам. Къде го сложих? Толкова съм глупава. Ето го, Маринет, виж. Благодаря, Тики. Извинете, почакайте. Имате ли нещо против да го дадете на Ейдриан? Ще му пожелаете ли весела Коледа от мен? Да, така да може и от вас. Всъщност, весела Коледа на вас и от мен. Разбира се. Дано Ейдриан има хубава Коледа. Виж, Натали, мислиш ли, че украсата ще му хареса? Вече трябваше да е слязал. Обади ли му се? Дай му още няколко минути. Но защо? Той няма да дойде. Благодаря ти. Весела Коледа и на двама ви. Да. Знам, че е доста трудно за вас, сър, но това е първата Коледа и на Ейдриан без майка му. Наистина мисля, че... Знам, права си. Ще отида да го видя. Просто ми трябва още време. Разбира се. Мисли само за себе си. Искам този ужасен ден да свърши. Мразя Коледа. Плак, извади ногтите! Дошла е в Париж красива Коледа, но аз усещам самота. Всички се събират със семействата, аз съм личен сам в нощта. Няма топлина, нито светлина, аз съм сам в тази черна тъма. Аз приятел нямам и самичък страдам, котаракът е сам в нощта. Котаракът е сам в нощта. Няма кой да се чуди дали съм добре, аз съм сам в тази черна тъма. Всяка радост ще скрия дълбоки недра, отмъстителна котка в нощта. Отмъстителна котка в нощта. Не мога! Не мога! Студено ми е, чувствам болката в мен. От този яд съм ужасен. Сега ще се прибера да потърся път нов, с надежда той да не бъде суров. Да се прибираме. Плак, прибери ногтите. Плак? Плак! Аз исках да помогна с трансформацията твоя, но не мога, не виждаш ли ти? Уморен съм и в стрес и имам нужда от компрес. Аз слаб съм и мен извини. Плак, Плак, какво направих? Чакай, ще ти помогна. Весела Коледа от Маринет.
Тя е страхотна. Спокойно, ще те оправим, Плак. Чули това? Коледа е! Весела Коледа, Плак. Весела Коледа, Ейдриан. Ейдриан! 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 Намери го веднага, незабавно! Ало? Да, Весела Коледа. Не, госпожо, не е у нас. Ейдриан, не си ли вкъщи? Отвлечена? Със сигурност. Спокойно, Сабрина. Ние ще открием приятеля ти. Отвлечен? Сигурно има и друго обяснение. Да потърсим из квартала за всеки случай. Подаръците ще почакат. Ще дойдеш ли, Маринет? Не се чувствам добре. Ще чакам вкъщи и ако чуя нещо, ще ви се обадя. Става ли? Бързо да намерим Ейдриан. Вики, давай! Спокойно, Плак. Ще ти намеря нещо за ядене, но не обещавам, Камембер. Хо! Не се бутайте, деца! Добрият дядо Коледа има подаръци за всички! Тези подаръци са гадни и знам, че не си истински. Леко с брадата! Ти не си истинският дядо Коледа. Ей, какво ви става? Дори и да не е, какво би си помислил истинският за поведението ви? Младежът е прав, деца. А сега се извинете. Съжаляваме, дядо Коледа. Няма проблем, деца. Желая ви весела Коледа. И на вас. Съжалявам, сър. Добре ли сте? Да, спокойно. Аз съм силен дядо Коледа, но какво правиш по това време на нощта? Загуби ли се? Не си много добре облечен за това време. Искаш ли горещ шоколад? Има малко останал. Да, с удоволствие, сър. Какво по-хубаво от това? Освен, може би, малко Камембер. О, имаш късмет. Остана ми малко от сандвича. Това е най-миризливото сирене, което съм ял. Мирише чудесно. Всеки с вкуса си. Значи не си се загубил. Това е първата Коледа без майка ми, сър. А баща ми... Не може да я преживее? Разбирам. Но баща ти сигурно се чуди къде си. Вероятно се тревожи за теб. След като си се разходил и си прочистил мислите си, не смяташ ли, че е добра идея да се прибереш? Да, прав сте. Добро, момче, за това е Коледата. Семействата да са заедно. Ще те кача на шейната си. Хайде, Плак. Добре, но си служете това. Подарък ми е, но ще се радвам да я вземете. Подарък? За мен? Всеки заслужава подарък на Коледа. Благодаря, синко. Има само един способен на този яд. Той котаракът го е сторил, знам. Хартията ето тук е много важна следа. Подарък исках на Ейдриан да дам. Ейдриан е тук, а котаракът пред нас. Той ме работи, за да го защити. Предположението ми, обяснението ми, че виждам аз злодеите, преследва Ейдриан. Ще го предпазя днес без страх. Обичам го тайно без край. И с моята мощ ще те спася тази нощ. Аз обичам те тайно без край. Знай, ще бъда аз до теб и в тежките дни. Те обичам тайно без край. Загадка е за мен, дали ти ще си в плен. Любовта ми е тайна. Може да е под влияние на кума на Коледа. Стъпки? Ами вие, сър, къде ще празнувате Коледа? Аз имам цял Париж, целият свят дори. Съвсем сам, а?
Добре, ето какво ще направим. Закарайте ме вкъщи, прекарайте Коледата с нас. У дома имаме нужда от малко коледен дух. Добре тогава, но няма да остана дълго. Знаеш, че дядо Коледа е много зает по това време. Благодаря. Ейдриан, ти ли си? А ти кой си? Не е ли очевидно? Дядо Коледа! Наистина. Аз съм великденският заек. Дошъл си за пари. Предполагам, ще изпратя бодигарда си. Не, грешиш, татко. Не греши. Баща ти е абсолютно прав. Той е супер злодей под контрола на Хокмот. Какво? Ти си откачена! Не, Калинке, спри! Той не е под влияние на Акума. Познавам жертвите на Акума. Довери ми се. Хайде! Сега си в безопасност. Прибирай се. Не, чакай! Плак? Ейдриан? Хайде, милички, бягайте! Хей, откачи ли? Това много ме заболя! Без дори да го осъзнаваш, ми направи най-хубавият коледен подарък, Калинке. Невинен мъж, обвинен неправомерно. И така коледният дух се стопи. Лети, моя малка Акума. Имаш всичко, за да направиш този дядо Коледа зъл. Къде отиваш, Ейдриан? В стаята си, разбира се. След като баща ми няма да празнува с мен. Разбира се, че ще празнува. Той дойде да те види по-рано, но теб те нямаше. Ще му кажа, че го чакаш. Този път гледай да си в стаята си. Да, добре. Значи не си супер злодей? Разбира се, че не. Май четеш твърде много комикси, госпожичке. Съжалявам. Нека ви помогна. Не, благодаря. Вече достатъчно ми помогна. Явно тук никой вече не уважава коледния дух. Аз вярвам в теб. Дядо Злоледа, аз съм Хокмот. Беше несправедливо набеден за злодей. И за това сега те станеш такъв. Тъй като цяла година съм бил наистина много добър. В замяна искам 2 подаръка. Чудотворците на Калинката и черният котарак. Ще ги получиш. Весела Коледа, Хокмот. Калинке! Какво смя с мен да си правиш ти сега? Кажи! Как мислиш да избягаш ти сега? Помисли! Дядо Коледа, съм и летящ, да кажа всички в този час. Дядо Коледа за всички вас. Дядо Коледа? Не точно! Дядо Коледа, съм и летящ, да кажа всички в този час. Дядо Коледа за всички вас. Не бихте наранил, Ейдриан, аз съм ти длъжник. Даде ми подарък, който ми беше нужен. Дори ще отмъстя и за теб. Отмъщението ще и за двама ни. Не, чакай! Това ще е Коледата на отмъщението! Плак, извади ногтите! Дядо Коледа ще дойде, моя сладка Клоуи. Ужасяваща Коледа на всички! Дядо Коледа, съм и летящ, да кажа всички в този час. Дядо Коледа за всички вас. Ужасяваща Коледа на всички! Само двамата сме, дядо Злоледа. Тримата сме, милейди. Котарако, къде беше? Какво стана с Ейдриан? Това е дълга история. Котките също имат тайни, нали?
Кой ще раздаде подаръците на децата, дядо Злоледа? Няма повече подаръци, няма коледен дух. Трябваше да сте послушни. Ей, но аз бях послушен! Явно недостатъчно. Дръж се! Какво ще кажете за едно кръгче, мои малки елфи? Хо-хо-хо! Дръжте се! Тръгваме! Не ти ли трябва книжка, за да караш това нещо? Време е за подаръците, хлапета! Ще се опитам да спра шейната. Ти разсейвай, дядо Злоледа. Благодаря ти! Калинке! Не отново! Калинке, черен котарак, ето това е коледна клюка. Искате ли да кажете нещо за блога? Не е това, което изглежда. Не, чакай, няма да стане така. Късметлийски талисман! Дано не ни намеква, че трябва да се преместим. Трябва ми лепенка, ножица и офис оборудване. Имате ли такива неща? Ето там. Ето тук. И тук! Списъкът ми за Коледа. Отиди до пекарната Дюпон Ченк и вземи нещата. Среща на Айфеловата кула, там ще ти обясня всичко. Винаги съм мечтал да бъда твоя дядо Коледа, милейди. Спокойно. Коледата скоро пак ще бъде нормална. Давай, Калинке, Коледа! Това съм аз. Ето ти печелиш, ти нас ни побеждаваш. С страх ти се предаваме и Калинка подаряваме. Но знай сега, че Коледа е днес. Искаме и ти да си щастлив с нас, запомни. Подарък за мен? Изобщо не ги слушай, това е капан. Аз бунтовник съм. Весела Коледа! Весела Коледа, милейди! Имате котенце. Без повече малка кума. Да те освободим от глада! Схванах те! Чао, чао, малка пеперутке! Чудотворна Калинка! Успяхме! Калинке, черен котарак, насладете се на тази Коледа, защото до година ще видим кой ще получи най-хубавите подаръци. Ейдриан, не разбираш ли? Не може да изчезваш така. Ако те загубя, не бих могъл да го понеса. Мисля, че е за теб. Казах на всички, че Ейдриан е добре и е вкъщи, сър. Много се тревожиха за приятеля си.
О, моля те, татко, Коледа е. Разбира се. Влизайте. Весела Коледа, Ейдриан. Честита да е на вас. Весела Коледа, мама.